И колкото добре се чувствам днес, да се раздвижим малко. Добре, бе, пак ли ще се обади той и аз задържа се по-дълго от ремонта на автомагистрала Хемус. Какво да направя по въпроса? Ако и вас ви е провокирал шияса, какво да направим? Първо, не искаме да задържаме продължително разтягане, защото по този начин вие през цялото време опъвате и съответно раздразвате нерва допълнително. Това, което искаме да направим, е да го мобилизираме. Първото нещо, което ще трябва да направите, е да легнете по гръб, да хванете задната част на бедрото. Последния начин, след което да си представите, че искате да изритате брадичката назад. Съответно, плавно тръгваме да изпълваме подбедрицата, ходилото идва в контрашпиц, бърдичката се дава назад, задържаме 2-3 секунди и плавно отпускаме в същата изходна позиция. Като целим 20, 30, 40 повторения, за да може да засилим малко кръвообращението и постепенно да отпуснем възпалителния процес. За втората мобилизация искаме да застанем в колянна опора, след което опитайте се леко да се захванете ходилата или ако не можете, поставете ръцете върху тазобедрената област. Опитайте се да направите едно избутване на таза напред и леко облягане назад на гърба за 2-3 секунди, след което отпуснете и леко заоблете кръстната област. Ако ви допадат клиповете и упражненията, които ви показваме, споделете, харесайте, дайте ни още идеи какво искате да видите в бъдеще и не забравяйте, постоянството е ключа към това да превърнете болката в сила.